Димитър Марков сега от Центъра за изследване на демокрацията сяда на относително горещите столове. Смятате ли наистина, че има основание на такава подобна теза, че нещо се опита да се скрие с един безрезултатен арест всъщност? Ами, първо добро утро на зрителите. Добро, да. Аз искам да кажа две неща. Едното е от чисто процесуална гледна точка. Ние така и не разбрахме какво всъщност се случи. Проверка ли се правеше, досъдебно производство при условията на неотложност ли се провеждаше, никой убедително не успя да обясни какво точно се случва. Второто нещо, което е много важно, от гледна точка на публичността на цялата операция, смятам, че бяха нарушени доста правила, което до някъде компрометира цялата случка. Това засилено медийна публичност, това уведомяване на медиите преди дори още да са започнали действията. Както се разбра и първоначалното съобщение до медиите всъщност не съдържаше коректно представена информация. Там бяха посочени, както знаете, 4 лица. Някои от тях въобще и не станаха част от това. Мога да кажа едно нещо. За да може да се разбере дали нещо остана скрито, то всички трябваше да си свършат добре работата. В случая, след като се допуснаха толкова много пропуски и се дадоха толкова много основания това нещо да приключи по този начин, едва ли вече има и значение какво остана скрито, тъй като няма убедителност пред обществото. За да може едно високопоставена политическа личност да понесе отговорност за такива тежки престъпления, като корупция, като изнудване, чухме сериозни суми се спрягат като щети, обществото трябва да бъде убедено, че има достатъчно доказателства, за да може тези хора да понесат своята отговорност. Като казвате, обществото трябваше да бъде убедено, че има достатъчно доказателства, трябваше ли в този контекст вътрешният ни министър да излезе и да каже, ето това са доказателствата, с които ние разполагаме? Преди всичко, вътрешният министър трябваше не да покаже с какви доказателства разполага, а надлежно да ги изпрати в прокуратурата своевременно. Тъй като аз продължавам да смятам, че аргумента неотложност за случая не издържа, тъй като, както стана в последствие ясно, това са проверки, материали, по които са събирани още от декември, ако не се лъжа, беше споменато. Разпитвани са лица, точно така, да. Премиерът действащия е бил свидетел по това нещо още преди акцията. Така че къде е? Къде е неотложността в това нещо? Така че, според мен, това, което вътрешният министър и полицията като цяло можеше да направи, е да уведоми прокуратурата, да извърши след това съответните процесуално-следствени действия и когато прокуратурата, поставена в такъв сценарий, вече откаже да провежда разследване, тогава Министерството на вътрешните работи има солидни аргументи да заяви, че има материали, процедурата е спазена и има една държавна институция, която прегражда процеса. Още един много важен въпрос. Заговори се за свалянето на имунитета на депутати, които са били бивши министри от ГЕРБ. Това при какви условия може да се случи и трябва ли да се случва вследствие на тази акция? Свалянето на имунитета е нещо, което непрекъснато излиза в обществения дебат. Както знаете, в предишни случаи дори имаше депутати, които сами се отказваха от имунитета си, което не е ясно дали има правна сила въобще с декларация. Но няма пречка, според мен. Няма пречка и не очаквам кой знае какъв дебат относно това, тъй като самите депутати настоящи, които биха били въвлечени в подобни разследвания, имат интерес истината да излезе наяве, тъй като имунитета не брани до живот. Имунитета брани докато имаш качеството народен представител. Тези деца нямат интерес да отлагат тези разследващи действия, да възпрепятстват процеса. Още повече, че това би било и сигнал, че някакси те са гузни, виновни. Или че се притесняват. Или че се притесняват от изхода на подобни действия. Така че не, казва с имунитета не очаквам да бъде особено
така гореща тема. Показанията на Васил Божков, които така сякаш са пренебрегвани, незачетени, на които не има обърнато внимание, може ли да бъде направен разпит онлайн или там се стига до просто задане на врата. Един човек, който твърди конкретика, кога, къде, на кого, суми и така нататък, но не в България и не може да бъде използван от прокуратурата като разпитан такъв свидетел. Разбира се, че може. Да не говорим, че в случая става въпрос за лице, свидетел, който видимо, без да коментираме мотивацията, има желание да сътрудничи. Така че технологичното осъществяване на един разпит не е пречка. Българското правителство и съдебната власт инвестираха доста средства за въвеждане на модерни технологии, за провеждане на такива дистанционни следствени действия. Те допълнително получиха така развитие в хода на пандемията, което знаете, че възпрепятства понякога личното провеждане на разпити дори на лица, които са си в страната. Така че не, това не е пречка. Технология има, процедура има и при процесуални предпоставки и активност на компетентните органи, този разпит може да се осъществи в рамките на ден. И може да бъде осъществяван от разстояние, чрез онлайн. Да, разбира се, разбира се. Това не би било проблем. Като игра на имидж, ако можем така да погледнем на случващото се, не придобиха ли пък управляващите този имидж? Сякаш са братовчеди на въпросния Васил Божков, сякаш са много заинтересовани от неговите показания или това просто е единственото ключово за тях? Големият проблем всъщност в случая е, че това, което казвате, една сериозна поредица от действия на компетентните органи се превърна в игра на имидж. Ние работиме отдавна в Центъра за изследване на демокрацията по въпросите на публичността и медийното отразяване на такива случаи. И има много, освен че бяха извършени поредица нарушения, има много негативни последици, които не бива да се подценяват. И първата и основната от тях е, че цялата тази публичност и целият този дебат, той двуполюсен, аз не бих казал, че е в една подходка. Както има, нали, критици на действията на МВР, така има и поддръжници, които смятат, че се търсят формални причини тези действия да бъдат поручени. Тази публичност, това медийно внимание и тази поляризация всъщност крие големия риск да повлияе на хода на едно бъдещо разследване, в която и от двете посоки. Има обществен натиск, видимо, определени високопоставени лица да бъдат разследвани и наказани. И то е оправдан поради ред причини. От друга страна обаче се заражда един сериозен така обществено-експертен натиск, че не бива това да става на всяка цена и особено на цената на нарушаване на закона. В подобна обстановка, в която от сутрин до вечер в новините се редуват ареста на Бойко Борисов, войната в Украйна, тези, които ще се занимават с разследването, прокурори, следователи, полицаи, евентуално съдебния състав, който в един момент ще трябва да каже, ако се стигне до сходна ситуация, дали Бойко Борисов да остане затвор, да е арестуван или да бъде освободен, да речем, под гаранция, този съдебен състав ще е подложен на този обществен, интензивен обществен дебат и е много голяма опасността той да се повлияе под някаква степен, било в едната, било в другата посока, което е голям риск за Защо може да се стигне до такова повлияване? Именно заради този обществен натиск, ли както казвате? Да, защото много изследвания показват, че въпреки професионализма си, все пак и служителите на прокуратурата, и на съда, те са хора преди всичко. Те общуват с други хора. Но изпълняват своите служебни задължения. Да, разбира се, но понякога и подсъзнателно можеш да се поддадеш на обществен... Той не е целенасочен обществен натиск, но това е дебат, от който не можеш да се дистанцираш лесно. По принцип, една от нашите препоръки е, че в подобни случаи съдията, прокурора би трябвало максимално да се изолира от медийното отразяване на случая, но при такъв интензитет, съгласете се, че това е абсолютно невъзможно. Лаура Кьовеши и Лойд Остин бяха имената, които
около това събитие преди и по време привлякоха вниманието също обществено, но значително по-малко. Можем ли да търсим някаква корелация? Доста тези бяха изказани в тази посока също, че е възможно Кьовеши да е казала искам резултати. Убеден съм, че Кьовеши не е казала искам резултати, защото познавам работата на европейските институции и изключителната премереност и изключителните така предварителни проверки на това кога и какво може да се каже публично. Подалеч по-безобидни казуси европейските институции са се въздържали от ясни послания към България, така че убеден съм, че в случая това не се е случило. Но обръщам внимание отново и на тази изключително противоречива комуникация, която от Министерството на вътрешните работи и от правителството се опитаха да предложат на обществото, намесвайки Европейската прокуратура, което според мен беше грешка. Да не говорим, че все още вече 3 дни по-късно не става ясно тя има ли някакво участие въобще, различно от съвпадението по време на посещението на Европейския главен прокурор. Но както се разбра в последствие, виждаме въвличане на Европейската прокуратура, после изведнъж делото финишира в Софийски градски съд, дори не в специализирания съд, което също е до известна степен малко проблематично, тъй като от една страна управляващите имат ясен курс към закриване на специализираното правосъдие. От друга страна, от изнесените факти по делото до сега, като че ли по-скоро специализирания съд изглежда компетентен и специализираната прокуратура да поеме този случай. Така че всичко това, тези противоречиви сигнали, определено объркаха обществото, създадоха обществени нагласи, които акцията едва ли очакваше да създаде. И всъщност до голяма степен върнаха целият процес, може би даже не на кота 0, а на кота минус 1. И сега не само, че трябва да се започне от начало, но може би трябва да се върнат компетентни органи 2-3 крачки назад, за да изчистят тези грешки и да започнат пак. Сега предстои да видим какво ще се случва от тук нататък и как ще се развива този казус. Благодарим ви много за този разговор. Димитър Марков от Центъра за изследване на демокрацията.